Продължава предаването всеки делник «Територия на доброто настроение». За да запълним 15 януари с повече усмивки, с повече добро настроение, сме поканили в студиото Мариана Добрева, фотограф, с която ще разговаряме за магията на фотографията и за това по какъв начин тя самата се е свързала с фотоапарата и той неделима част от нейният живот ли е. Здравейте, благодаря ви, че приехте поканата да гостувате в предаването ни всеки делник. И така да започнем. Как ви спечели фотографията? Само първо едно уточнение. Аз съм фотограф-любител. Държа винаги да го кажа, защото не съм учила фотография, просто не знам как е станало, как съм се запалила. Всъщност първите ми стъпки в фотографията бяха в училище, в техникума. Там се записах в един курс по фотография. Още снимахме с лентови апарати, учехме се да промиваме. Просто тази магия ме заплени. Всъщност да влезеш в тъмната стаичка и да видиш онова, което си заснел и да го изработиш със собствените си ръце и със собствения си план е изключително впечатляващо. И много, как да кажа, много незаангажиращо, много вълнуващо. Много вълнуващо. Сега не работим в тъмна стаичка. Естествено, фотошопа е тъмната стаичка за дигиталната фотография, но мен това нещо наистина тогава ме е впечатлило и после с кратки прекъсвания съм продължила да се занимавам и ми харесва. Какво обичате да снимате? Ако кажа всичко, няма да излъжа, но имам си определени неща, които пейзажите най-вече ме впечатляват. Както казва сам Рокуел, мисля, че беше, всеки може да заснеме това, което вижда. Сега с дигитална техника, с мобилен телефон, въпросът е да го видиш обаче. Всъщност това е важно. Това е важно. Важно е да видиш. Да видиш, примерно, две птиченца на фона на залязващо слънце, качнали на една жица. Или пък красив залез на фона на снежни дървета. Пейзажите, както казва мой също любим фотограф Ансел Адамс, те няма да избягат. Те са там. Просто ти трябва да намериш точното време и място да застанеш. И да имаш око, за да видиш това. Най-вече. Сега ще помоля колегите да ни покажат снимките, които сте избрали. Ето това е моста на река Тунджа. Да. Красивият гърбав мост. Да, нашия мост на влюбеници, както му казваме. А обичате ли да снимате Ямбол? Да, определено. Определено ми доставя удоволствие. Макар и малко старинни сгради, но аз обичам да снимам. Най-вече Тунджа, реката, града. Харесваме. Да, определено. А портрети? Казват, че това е доста сложна фотография. Да, сложно е наистина. Първо, защото има няколко различни вида за снимане на видови портрети. Един е, когато не очакваш да заснемеш. Това, примерно, аз го правя, когато имаме тук Кокерландия или изляза на някакъв празник, коледарски, и тогава заснемам портрети в естествената им среда, без предварителна подготовка. Така. А другото е портрет с уговорка, но не правя такива портрети. Просто нямам оборудване за това нещо, но обичам да снимам деца най-вече. Снимам внучката си, колкото си искам. Добре, какво намирате в портрета на едно дете? Това е толкова емоционално, че особено когато то се отпусне, снимала съм и съсечето до нас, Ирина, най-голямата красавица.
предава емоцията, това детенце, това личице, тези очички, които светят, усмивката, дори нацупено изражение. Въобще това се предава и аз се стремя по някакъв начин да го покажа, да хвана пръщчето му или пък как се почесва, или как се оправя косата, как иска да се прави на голяма, да позира. Принцеса. Да, принцеса. И така. Това е емоция, която наистина е много иска вътрешно изживяване, иска наистина да се поставиш, пък и голям човек, да се поставиш на място му или пък да се запознаеш с него, да поговориш. Тоест, да влезеш в контакт. Били сме... Да го усетиш. Точно така. Били сме в село Долен, други странжански села, възрастни хора, сядаме, поговорим с тях. И тогава някак си се получава по-естествено. Много е сложно да снимаш хора. Аз все още не умея така добре да го правя. Казахте, че трябва да се показва емоцията. Показвате ли снимките си? И на кого? Разбира се, как иначе. Да, точно това. Показвам ги. Както казва сам Абел, един фотограф от миналия век, ако видиш снимка с името си под нея, това те мотивира. Това те амбицира да покажеш нещо по-добро от себе си. Да се подобряваш, да бъдеш по-добър. И аз мисля така. Фотографията е да се показва. Определено. А вие къде показвате? Аз, освен в сайтови такива фотографски, пращам на списание. Списание 8 са отпечатали моя снимка за отваряща се курица. Също изложби на моста на влюбените съм участвала. Това в София? В София, да. Моя снимка беше спечели награда в категорията си, Совест за водата се казваше. Пак в сайт Фотофорум, в който помествам, също правят изложба всяка година и аз вече участвам 2 пъти. Това за мен е признание, все пак, София. А и при положение, че в специализирана обстановка нещата са значително разбира се, изглеждат. Когато за първи път видях снимката, това е на язовир Жребчево, Потъналата църква Иван Рилски. Тя много се показва. Това е много известно място. Според мен, нали, аз така мисля. Когато за първи път я видях отпечатана, 1,20 на 90, с името ми отдолу, това беше наистина много приятно изживяване, защото друго е да виждаш снимката си на компютъра, друго да я видиш в такъв голям размер. Формат. Да. Наистина е така, жегвата нещо. Хубаво е чувството. Знам, в предварителния разговор говорихме и за това, че имахте изложба и в Ямбол. Да. Февруари 2010 вече ще стане почти 2 години от тогава. Изложбата беше в Ямбол и за Ямбол. Даже казваше се штрихи, градски штрихи, точно. Штрихи от града. От различни събития, от различни места, Тунжа, така. Интересно разказвате за фотографията. Ако трябва да накарате, казахте, че имате внучка, ако трябва да я запалите за фотографията, по какъв начин ще го направите? Тя, ако ви кажа, че вече е запалена, защото на прощапулника хвана обектив. Това е показателно. Защото и дядо я снима, и баща я снима, и аз снимам, така че у нас могат да се намерят такива неща. Как бих я запалила? Не знам, може би тя трябва сама да избере. Сега, щом чуи штрак на затвора и веднага се усмихва и поглежда. Не знам. Ако тя сама реши, ние ще помагаме. А трябва ли да притежава нещо човек, освен това да вижда заобикалящата го среда и да вижда и детайлите, и елементите, които са пред нас? Трябва ли да притежава още нещо, за да бъде наистина добър фотограф? Макар и любител, както държахте да уточните. Да. Струва ми се, че трябва да притежава. Трябва да притежава някакво вътрешно усещане за нещата. Не знам да ни прозвучи, нали, много така
грандоманско или как. Но все пак, ако погледнеш дадено нещо, всеки вижда с различно око. Това му е интересното, да намериш гледната точка. Защото Тунжа, всеки е минавал край нея, сега преди малко, нали, тук видяхме, но едва ли някой, примерно, не едва ли някой, едва ли всички ще обърнат внимание на този пън, покрит със сняг. Много хора ще минат и ще го заминат. Точно зато и казвам, че трябва да имаш, може би, някакво вътрешно усещане за нещата. Надявам се аз да го имам, надявам се. Добре, какво ви предстои? В началото на 2013 сме. Имате ли си планове вече? Много планове. Имам си някакъв план, който отдавна искам да го осъществя, но не му е дошло явно времето. Имам един проект за църквите в Ямболския регион, който подготвям вече 2 години, но явно още не е дошло времето. Надявам се да стане. Интересни ли са църквите в Ямболския регион? Много. Това е едно от любимите ми неща. Вие ме попитахте, аз забравих да ви кажа, че интериорната фотография ми е също много любима. Обичам да снимам в църкви. Да виждам трептението на запалената свещичка, някоя жена или човек въобще, или възрастна особено. Бяхме в църквата в село Ирчеково, жената, която се занимава с църквата, толкова интересно разказваше. Да слушам историите, защото някак си, когато чуя някакъв разказ, хубаво е да снимам вътре, никой да не пречи, но е хубаво да има и с кого така да поговоря. И някакси имам чувство, че така придавам повече дух на фотографията, която Тоест фотография с история. Точно така. Предлагам ви така да завърши днешният ни разговор. Надявам се съвсем скоро да имаме възможност всички ние и от екипа и нашите зрители да видят този проект реализиран в изложбена зала в арт-пространство. Благодаря ви за това, че бяхте гост и ни направихте съпричастни с вашето усещане за фотографията и за всичко това, което ни заобикаля и ни накарахте малко по-сериозно да погледнем върху детайлите. Благодаря ви за поканата. Уважаеми зрители, Мариана Добрева, любител фотограф, както държи да уточняваме гост в предаването.